По време на разкопки в Поповско археолозите откриват гроб, в който е погребан древен тракийски лечител. Наред с другите предмети в гроба е намерен и уникален медицински инструмент. Той има толкова много приложения, че на практика с него преди 19 века медикът е можел да прави това, което днес вършат хирурзите. Това е един много интересен инструмент, може да кажем една от перлите на археологическата експозиция на музея в Търговище. Инструменти, които така по много интересен начин са прикрепени към една много така красива сребърна дръжка. Прикрепени са по такъв начин, че всеки от тези четири инструмента е можело да бъде използван еднократно или няколко от тях едновременно. Вероятно, с тях са се извършвали сложни хирургически дейности. В отвъдния свят древният лечител е отпътувал с цялото си медицинско оборудване и даровете, които е получил от хората, на които е помогнал. В гроба на древния тракийски лекар е открит и запазен колан с интересен надпис от сребърни букви. Носи го щастлив. Техният брой е доста голям. Скалпел, 4 броя сребърни лъжички, вероятно за дозиране на самите лекарства, стъклени шишенца, стъклени купи, може би също свързани с самата дейност на погребания. Уникалният хирургически инструмент е участвал в различни изложби, а при гостуването си в Япония голям интерес към него е проявила лично японската императрица.